един момент, както си караме по магистралата, подминаваме полицейски автомобил с там спрял някакъв сега отстрани. Ти ще избориш, твой ред. И в един момент подминаваме ги и след нас тръгва сирена. Фил, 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 ти казвам, хвърчи тая полицейска, аз казвам, Джон, отвиш, защото това мая за нас. И не знам какво е. И се оказа, че сега във Флорида започвали да се опитват да въведат ново правило. Ако някой е спрял, поправя си автомобила или полицай го е спрял отстрани, и ти го видиш, ти трябва да минеш в най-крайна лява лента или да намалиш, ако не можеш да минеш в най-крайна лява лента. И ние не минахме. И това голям проблем. Здравейте! Имаше доста премеждия с готвенето при това готвене с Нана, но пък накрая имаше изключително вкусни блюда, които тя ни приготви. След малко ще ги видите. Първо трябва да се позабавляваме и се отправяме към Куба. Там на едно изключително емблематично място ще бъдем заедно с Рейналдо Кареро в кабарет Тропикана и, разбира се, Алфредо Торес. И прекрасните момичета на Алфредо, Лидия Табакнева ще превежда за нас. Добре ми дошли. Риналдо. Енкантал, стане добро рама. За мен е удоволствие да бъда част от вашата програма. Ма ти си страхотен танцор. Аз си мислех, че отговаря само за костюмите в Вариете Тропикана. А той танцува страхотно. Той е донесла на музика кубана, да бе. Това е истинската кубинска музика, която... Да, това е всъщност типичен... Той преди било модел, манекенка. А бил ли си и танцор наистина в Вариетето? Но, само манекен и после костюмист. И после костюмист. Страхотни неща правиш, ние ще ги разгледаме, ще ми разказваш. Но първо ми кажи, за първи път ли идваш в България? Примера вече, че съм в България. За първи път съм в България. И се надявам да не бъде последния път. И аз се надявам. Така, надявам се. Porque me siento como estuviera en La Habana. Защото се чувствам, все едно съм в Хавана. Погледни какви момичета хубави имаме, освен всичко останало. No, у вас има нещо, което много прилича на кубинците. Наистина ли? Sí. Да.
Не руха мучо София. Да, много ми харесва София. И на мен ми харесва, но не знам, ти разказвал ли си му много, защото вие се познавате още едно време от Вариетето. Да. Разказвал ли си му за България преди да дойде? Да, преди да дойде, аз казвам на него, очаква да видиш една много гореща и красива страна. Но той е знае са Булгаро преди, защото там в Куба ходи Йорданка Христова, Бисер Киров и ти... А във Вариетето конозиш? Старо! Йорданка пе около 5 пъти в Тропикана. Да. Или повече. Йорданка Христова и Бисер Киров фърна в Куба. Те са били няколко пъти в Куба. Кондо ера кампо социалиста, иба мушо в Куба трабаха. Когато Куба е принадлежала към социалистическия лагер. Аз тогава бях много малък. Но си спомням. Ще ми разкажете за тези младежки спомени сега с Алфредо малко. А след това ще разгледаме и нещата, които си донесъл, костюмите. И ще ми покажеш как се случват някои неща, които правиш за великолепните танцори. Момичетата също са с негови рокли, нали? Да, цялото. Всичко ти, разбира се. Ох, това как хубаво танцува заедно с теб, Алфредо. Какво ще му покажеш? Какво искаш да му покажеш от България? Най-перво аз искам той да яде хубаво една чопска салата. Чопска салата задължително. Без чопска салата няма да го пускаме. И от тук нататък църката, център, който е много красиво, много... Битоша, който е, беше сега много е красиво, пешеходна зона. А какъв е повода си в България? Bueno, fui invitado por la municipalidad de Sofía. Le doy las gracias a la señora alcaldesa. Porque hay mucha gente involucrada en esto. En mi estancia aquí está involucrada la señora Elsa, la señora Malina y la promotora Teodora Marinova, que es la persona que hizo que yo estuviera, porque por mediación de Teodora conocí a todas estas personas. Познавам всички тези хора. Добро ке ван сеньор аки. Какво ще направиш, докато си тук? Боя стар дандо... Боно, ой стуе... Днес сутринта бяхме в музикалното училище Любомир Пипков и наистина съм очарован от това, което видях. Демонстрираха de la escuela con instrumentos típicos búlgaros. Otro niño que me impresionó con el violín. Едно друго момченце свири на цигулка. En Cuba tenemos también escuelas como esta. В Куба също имаме такива музикални училища, като това, което посетихме. Y voy a estar dando, impartiendo técnicas de vestuario, de espectáculo, техники за подготовка на сценични костюми в Нов български университет, в студенти от специалност мода и дизайн. Така ли, как работиш ти, как се случват нещата от скицата до самия костюм? Tengo aquí, tengo aquí. Да, тук имам няколко такива скици. Как се правят, например, шапките, костюмите за спектаклите, ръкавите. Това чак на мен ми се иска да го сложа. Тя ми ме го стария по нервно сто. И тамбин un poco bailar música cubana. И също така ще танцуваме кубинска музика. О, чудесни срещи, значи, ще имаш. Тук сега обаче двамата с Алфредо. Ти ми подхвърли за това хубаво време, в което и Алфредо е бил в Вариете Тропикана. Алфредо, вие сте любимци. Въобще Вариетето е било любимо на Фидел Кастро. От теб сме те виждали на снимка с Фидел. Ти си му бил любимец на него. Да, предполагам и Рейналдо също. Рейналдо да, когато е в фестивал на табако. Беше фестивал на Тютюна. Аха! Виждаш ли? Pero en luego él fue al festival de tabaco, ¿sí? Fidel iba a Tropicana siempre cuando se hacía el lanzamiento de La Habana. Винаги, когато се организират тези фестивали, посветени на кубинската пура, Фидел присъстваше на тези фестивали. Имаше ли специално отношение към вас? Вие май сте ползвали редица привилегии, които другите в Куба не са имали. Признай сега, Алфредо. Да, защото ние... Ние Тропикана си е в Куба, с едно... Тропикана? Но в Куба. Ай, мира, Фредо... Ай, мира, Концелия Круз, Концелия Круз. Сантьяго. Ай, сега на мен ми разказвайте. Мира, Фидел. Фидел, донде кера ке llega, о конде кера ке llegaba, porque ya está viejito, tranquilo en su casa, pero está ahí, pero lo tenemos ahí. Фидел, донде кера ке llega, Фидел, донде кера ке llega, siempre tiene distinción
con винаги, todos. Si llega a una escuela, si llega a una escuela, si llega a una fábrica, donde quiera que ella, siempre tiene distinción con, lo, винаги, con las personas. Винаги оказва внимание на хората, които вижда срещу себе си, приближава се до тях, поздравява ги. Аз като казах, че сте имали привилегии, вариетато, все пак сте излизали по турнета, пътували сте. Всъщност, едно такова пътуване ти дава шанс на теб да останеш в България. Това... Да, 2002. Не беше ли още по-рано, Алфредо? Но 2001. Видя ли, аз знам по-добре биографията. Аз ходи при тебе, аз ходи при тебе. Да, и за първия път гала. И това не се случва само с теб. Много често, не много често, но се случва при турнета да останат танцьори някъде по местата, в които пътуват. На теб, кажи ми честно, не ти ли си искал някога да останеш някъде по тези пътувания? Да си харесаш някое място, в което искаш да останеш? Мира, а бе, а ми ме густа. Mira, ahora me gusta Sofía. Сега много ми харесва София. Me gustó Amsterdam. Хареса ми Амстердам. Me gustó Alemania. Хареса me gustó Германия. Bruselas. Хареса ми Брюксел. Me gustó Argentina. Хареса ми Аржентина. Pero me gusta Cuba. Но ми харесва Куба. Ahí nací y ahí me muero. Там съм се родил и там ще умра. Tengo aún a mi madre там en Cuba. Там е моята майка. Mi hermano, моя mi hermana. Брат, моята сестра. Tengo una hermana. Имам една сестричка, която има здравословни проблеми. Fue un problema de una parte de mi madre. Y me parece que no me sentía con condiciones de dejar a mi madre sola. Не бих могъл да оставя моята майка заедно с сестричката. Ето защо съм в Куба, аз ги подкрепям, аз работя, за да може те да имат един по-добър живот. И para mí y me gusta mucho Cuba. Много ми харесва Куба. Y una casa muy grande. Имам и голяма къща. Eso no es importante, Alfredo. Това не е толкова важно, Алфредо. No, no, verdad, а, важно е, важно, защото като отидем на гости, ще има къде да отидем. Има къща, която има. Къща. Después te doy mi tarjeta para que te quedes en mi casa. Bienvenida. Да бъдеш добре дошла в Хавана. Да. Аз няма да се харесам в Хавана. Ти си ми казвал, че там обичат по-секси жени, по-сочни, по-скоси. Облечена много... Нали? Много, но тайна, ами не ми дадохте на мен един такъв костюм. А, добре, ако иска... Е, вече свърши, късно. Мира, те voy a decir una cosa. Ще ти кажа едно нещо. В Куба... Las mujeres son así como estas chicas. También en Bulgaria las hay, mira. Като тези момичета. Pero usted va a gustar. Много ще се харесате. Pero usted va a gustar, ¿sabe por qué? Знаете ли защо? Por el carisma que tiene. Заради харизмата и заради красотата. Ей, Риналдо! Много харесвам това Риналдо, Белфредо. Още очевидно и теб харесвам кубинци. Стигам до този звук, че те ходи в Куба. Сега обаче да ви върна към нещата. Още малко за вариетето. Всичко, което ние, които не сме ходили в Куба, сме слушали, виждали, е за едно невероятно шоу, каквото се случва в Тропикана. Продължава ли да е така и днес? Тая слава, която знаем за вариете Тропикана. Има ли и днес вариетето? Си, сига си, но там фамосо. Тропикана, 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 се фундо на 39. Тропикана беше създаден през 39-та година. Bueno, al principio de la revolución, в началото на революцията затвори кабарето. Pero a partir después de que se reabrió, след като отново беше отворено кабарето, no ha cerrado más. Повече не затвори. Diariamente, porque Tropicana no cierra. Защото Тропикана никога не затваря. Van aproximadamente, всеки ден го посещават приблизително 1000 туриста. Посещават шоуто, отиват шоу, шоу, е спектакъл. Да. Sí. Да. И работа на... Disculpa, que te cuento. И работа на него е много важна. Es su trabajo, es muy importante. Костюма е голяма част от шоуто. Не само костюми. Ние примерно имаме 5 танца на вечер. Да. И тогава той трябва да е отзад от... преди да слизаме на сцена. И ние се обличаме бързо, той бързо, така. И после те прави така. Давай! И ти... Виждаме, само да кажа, че докато си говорим, виждаме архивни кадри, виждате и зрителите от шоуто, виждаме през годините. Да. Това може би е било по-в ранните години на вариетето. Там бях Накинко, Певек. Абе, много хора са били... Синатра. Франк Синатра. Да. Ама освен... Жозефин Бекер. Да. Жозефин Бекер. Освен големи изпълнители, знам, че почитатели на шоуто са били много известни хора. Хемингуей знам, че е идвал много често в вариетата. Сигурно и много други хора. Ha estado Наоми Кембъл. Наоми Кембъл е била там. Бейонсе. Бейонсе. La última de las últimas.
Една от последните посетителки. Он се мае Кеви Конер. Кевин Костнер. Кевин Костнер, да. Quiero decirte algo. Искам да ти кажа нещо. Алфредо. Алфредо. Байло. A lo mejor, no sé si en Bulgaria se conoce. Байло. Con una cantante Той танцува с една певица, мексиканска певица, много известна. Алехандра Гусман. Алехандра Гусман. Con una cantante española, и заедно с една испанска певица, hizo época en Tropicana, Норма Дувал. Норма Дувал. Алфредо Байло. Алфредо е танцувал с тях. Харесваха ли го много Алфредо, докато танцуваше в вариетата? Алфредо е една еминенция. Е, ластима, ластима, че го имаме пердидо ние, кубаните. Жалко, че никакъвинците го загубихме, но вие го спечелихте. Да, така е. Знаеш ли колко сме щастливи? Знаеш колко известен е в България? Таланта, където и да отиде по света, не може да остане скрит, той ще бъде талант. Но сега ти си ми таланта. Днес с теб искам да говоря, с Алфредо съм си говорила много пъти. Само да кажем, че докато вървеше шоуто, тези архивни кадри, които видяхме, видяхме и през годините как се е променял костюма. Bueno, el vestuario. A ver, tú sabes que Cuba es un país que hemos sido bloqueados. Знаеш, че Куба беше блокирана в продължение на много години. И así todos nosotros nos imponemos. Но ние се налагаме. En el tiempo que yo llevo en Tropicana, през времето, в което съм прекарал в Tropicana, he pasado por, a ver, cuatro... Съм преминал през... A ver, uno, dos, tres... Cuatro producciones. Четири продукции. Да. И así todo... Según, el, según lo que se vaya presentando, cambiamos dentro de las posibilidades, cambiamos el vestuario. Костюмите в рамките на възможностите. Да. Но да, днес като че ли костюмите, това, което ни прави впечатление при жените, са много по-разголени, а пък много по-пишни като аксесуари, като шапки, като допълнение. Sí, claro. Te digo. En Cuba no tenemos esa cosa de que la mujer sea un símbolo sexual, pero como por ser un símbolo, pero por ser un espectáculo de cabaret, siempre las mujeres se ponen cosas más o menos que dejen de ver algo del cuerpo. Балерините винаги оставят една част от тялото. No obstante a eso, независимо от това, la tapamos con los accesorios, покриваме вuelos, част от тялото с лентегуела, аксесуари, с тюл, с волани, с ръкави. Боже, не знам какво смятате за жената. Толкова секс има в тези жени, че... Аз ги пожелавам. Шегувам се. Така. Son tan sensuales y también muy inteligentes. Y muy inteligentes, ni usan que son sexy. Porque quiero decirte que en Tropicana solamente no es bailar. Hay que llegar con un nivel cultural. No tienes que tener un определенно cultural nivel. Si no tienes 12 grados, no puedes entrar. No puedes entrar. No puedes entrar. No puedes entrar. Хайде разгледаме костюмите. Разказвай ми, мъничко, и за костюмите на тези момичета. Момичета, елате малко по-към нас. И за Алфредо, аз съм влюбена в ръкавите. Има ли някакви характерни цветове, на които ти залагаш твоите костюми? Защото тук виждаме златното, зеленото, тук пък при жените тези искрящи лилаво цикламо. А бел, ето е типико де гуарачера, се нарича гуарачера. Това се нарича гуарачера и е типично. Е como... lo que le da movimiento cuando el hombre baila da vida y ahora es vigilio arachero tu danza y entonces los colores como tú verás son los colores de Cuba както виждаш това са цветовете които характеризират природата в Куба жълто зелено това са цветовете в Куба de cubanía de verde de Cuba verdad y también tenemos el mucho azul много синьо, много бяло. Това са цветовете на кубинското знаме, червено. Така, виждаме. Добре, те момичета с тези блясъчета, камъчета, украси, всичко това блести под прожекторите. Ке паса, ке Tropicana е много голям. Tropicana е много голямо. Намира се на открито, под тревето. Има много светлина, много прожектори. Така че трябва да изпълним сцената с аксесуари, които ресалтен и не дехен че лас лусе се коман ефектите, за да не може осветението да влияе върху начинът, по който се възприемат костюмите. Както виждате, има много светлина.
И за да може туриста да се наслаждава, всеки детайл трябва да бъде подчертан. И много пера виждам има. И muchas plumas veo. Plumas. Hay lentejuelas. Пайети. Сега ще разгледаме там и скиците, и другите. Дай първо скиците, ако искаш, след това и костюмите, които си донесъл. Само ми кажи, мрънкат ли понякога балерините? Ох, това не ми е удобно, не мога да танцувам. Риналдо, защо си направил такова бюстие? Пада ми, докато танцувам. Или някакви такива. Мира. Yo no puedo escucharlas a todas. Аз не мога да слушам всичките. Porque si no me voy a volver loco. Защото се полудея. Entonces, yo trato de hacer las cosas de manera que se sientan cómodas. Да, правя нещата така, че те да се чувстват удобно. Sí, no. Pues entonces tienen que ponérselo de todas maneras. Така, че те при всички случаи трябва да си сложат костюмите, които съм направил. Yo quiero hacer un aparte. Искам само нещо да спомена. Este diseño. Тази скица. Да. Es de una persona е на едно лице, което аз много обичах. И който вече не е между живите. Това е главният дизайнер на Тропикана. Quiero decir, yo siempre que voy a la iglesia, porque yo soy católico. Аз съм католик и винаги, когато ходя на църква, yo siempre le hago, миса. Винаги се моля за него. Рафаел де Леон. Това е господин Рафаел де Леон, que fue mi maestro, който беше мой учител. Y al cual le pido un fuerte aplauso. За когато искам да аплодирате. Това е негова скица. Есо дисеньо. Sí, esto, да. Él trabajaba así. Той работеше по този era начин. Muy да. Той обръщаше внимание на всеки детайл. Y entonces le ponía los tejidos. Слагаше също така и материалите, които се използва. Той беше много взискателен. Това обаче, което виждам тук на тази скица, този панталон долу с отворена част, такава, го виждам и в другите скици. Очевидно е много типичен. Ето. Е типико, си. Куба е un país tropical. Куба е тропическа страна и трябва дрехите да бъдат свободни. De mucho colorido. Освен това трябва да бъдат с много цветове, да подчертават радостта на кубинците, защото ние сме такива. Куба е изпълнена с цветове и колорит. Виждам много цветове. Куба има сиело азул. Куба има сини небе, има зелени поля. И така, ела сега да видим тук. После ще се върнем на това нещо. Това е, Алфредо, това е пак мъжка част, нали, от костюм. Да, чакай, обичнем това на там. Това е един подарък, който донесох за Алфредо. Да. Виж какви цветове пак. Пак е колорес. Да. И този дамския костюм искам да го видя. Тук всичко е отворено на гърдите, мускули, красиво, така. Си. Това сега, я ми го сложи на моята ръка. Чакай сега. Але, пак е лука. Другата може ли? Не, да. Другата се ла понем? Да. Тренка, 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 ще дрънкам с тя. Диаманти, абсолютно, да. Не, перли от океана вашия. Оттам ги извадих. Перли е готово. Така. Та виендо, Рамон? Я виж сега. Прекрасно. Ето е тул, пайе и перчата, ке се ле пеган, о се ле поден косер о пегал. Мога да се зашият или да се залепят пайетите. И дава повече движение при танц. Много красиви ръкави, аз ще се остана с тях. Но и тук всичко подрънква, всичко поблясква. От всякаква, разбира се, е сложено на манекена, трудно да стои както трябва, но... Ето са перлитас. Перчата, се ле понен апликациони, се ле понен ла ропа, ето я е нама ке спонерло и пегарло, косерло, па дарле колорито. Това са различни апликации, които се залепват или зашиват, за да придадат по-голям колорит. А това са... Чакай да разгледаме, ще ми я сложиш, ама искаме да разгледаме. Или така ще разглеждаме на мен. Така, на червената шапчета. Чакай малко да си бутна косата, поне без коса. То не се ли слага така някак си, Алфредо? Как се слага? И после тук сад. Помогни. Ти имаш типа на балерина. Ти изглеждаш, имаш тяло на балерина. Абсолютно. Това е истина. Само да ти е ордон. Е, сега, да. Не знам как да ми е ордон. Ти стягате сега? Все едно дали ми стяга, въпросът е да... Лео, какво яма да бая? Алесионали. Внимавай да ни я нарамис. Ми трябва да ти кажа, че не е пък толкова...
Да не се оплакват толкова с балерините. Не слагало ли си такова нещо на главата? Hay muchos gorros. No, porque explícale. Само трябва да внимава да не падне, може би. Explícale que debajo del gorro las muchachas se ponen una malla. Ellas se ponen una... А под шапката момичетата си слагат... Не се да приберат косата. Не трябва да има коса. Ето да си представим, че няма коса. Con ganchos para recoger ese pelo. Pero hay algunas que al final de su vida terminan padeciendo de la cervical. И накрая те, в края на живота си страдат от болки в гърба, дай във врата. Виждаш, и ти си една от причините за това. Bueno, qué voy a hacer. De eso vivo. De eso vivo. Това живея. О, добре, чакай сега. Ой, и тук си, искам да ви кажа, те затова ходят така изправени, колеги. Те не могат да си наведат главите. Аз трябва да ходя така. Алфредо? Да. Защото ако си наведа главата, ще ми падне. Да. Да. Това е много хубаво да си направя едно такова, да хода вкъщи, за да не се прегърбвам. Няма да се прегърбвам никога. Добре, ще ми покажеш ли някои неща как стават? Aquí tengo... А como se hacen los gorros? Ами как се правят шапките, например? Se coge la tela. Взима се плат. El satín y se corta el biese. Al biese se corta. Слязва се на верес. Se va entizando. И след това се облича. Se entiza con la tela. Después se le pone arriba. La lentejuela, para darle cuerpo al alambre. За да се придаде тяло. También se hace con un metro y medio. С метър и половина се прави тази диадема. Se hace la misma técnica, se entiza. И се използва същата техника, облича се в плат. Se aplica. След това се съединяват двете части. Arriba el cintillo. Ya el cintillo y вече имаме тази диадема, тази конструкция. Ya. Колко човека работят по един костюм? En un taller. Voy a entrar. No, para un vestuario. Para un vestuario. Bueno, tenemos talleres donde hacen vestuarios de show. Имаме ателиета, в които се подготвят костюмите за спектакъла. Pero en Tropicana hay un taller donde trabajan aproximadamente 5 personas que diariamente reparan el vestuario que se rompe. Поправят костюмите, в случай, че нещо се скъса. Aquí, como pueden ver, ¿no? Tenemos un pie de amigo, un pie de amigo, que es donde se pone. ¿A tesis se espera? ¿Te es que les agulé? Y las gomas son muy pesadas. No, no se dice. Hay gorros pesados y hay gorros que son ligeros. Някои са тежки, някои са по-леки. De las lámparas, ¿te acuerdas? Да. De las lámparas, sí, pesan. Например, с лампите са доста тежки. О, с лампи имаш и не такива, да, които светят и блестят. Esto se forra con piedra. Това се облича с плат и с камни. Се може пегар с силикона. Мога да се залепя с силикон. И ясно дема е а густо на дизайнер. Се може да аплика от вкуса на дизайнера. Мога да се аплицират различни камъчета. Гледай какви неща виждаме. Милена Скосовски, имаме се на пантания. Видяхме дрехи, които светят с едни вътре. Не знам какво вграждаш, лампички ли? Как ги... La del vestuario de las lámparas, ¿te acuerdas? Sí. Tiene luces por dentro. Eso se le pone batería. Batería que se... Ajá. Entonces cuando ellas van a salir... И танцувам, танцувам, натискам си една батерийка и почвам байло и едно момента прието на батерия. Добре, това погледни. Това какво е, шапка ли? Шапка, ба. Шапка, като те си, но с лампа горе. Ай, с комуна ранья на лампара. Ефектна. Ма ефектно е дума да няма. Това мога да си отвозвам за полилей вкъщи. Това е басало на лампара еста. Да. Тези лампи, които виждаме. Да, може да направиш на шапка. Си, да бъде конвертирано. Излиза на есена 15 момиче с тия лампи. Отдалече гледат всичко. Fantasía, fantástico. Eso es un clásico de Tropicana, las lámparas. Porque en Tropicana, a la entrada, hay una lámpara como esa. Защото когато влезеш в самото кабаре, първите лампите те срещат на входа. О, прекрасни сте и вярвам, че ще покажем много интересни неща тук и на студентите, и за Куба ще научим много и неща. Аз мога ли да си остана още малко с шапката, така, за да постоя права? Въпреки, че гротескно с моя Мики Маус и с тея ръкави и шапката, но пък... Но пък ми е хубаво с... Футуристично, нали? Разбира се, как... Alfredo, не може да не свършим с още един танц. Но, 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 преди това... Quiero otra vez más.
más agradecerle a la señora alcaldesa, a la municipalidad y a la municipalidad de Sofía por invitarme a esta ciudad tan linda. Y te quiero... No es mucho, pero te quiero hacer la entrega de un... Una pequeña muestra de фотос от Тропикана. Няколко снимки от Тропикана. Много ти благодаря. Ох, че са красиви. Гледай какви красиви жени танцуват в Тропикана. О, леле! Гледай. Айде, добре, нека и мъже да има. Не, чакай. Алфредо, гледай. Ма тук и грима, всичко е просто фантастично. Ето тук се вижда. Много ти благодаря. Представя се екип, който работи в Тропикана. Грасия а ти по инвитамата. Благодаря на тебе за поканата. Аз обаче очаквам още един танц. Аз ще си постоя с короната. Алфредо. Музика! Айде, музика, освобождавам ви място.